Добър ден! Имате ли мехлем с масло от мурмот? Използва се за болки и напрежение в ставите и мускулите. Един от въпросите, на които дълго време нямах отговор. Но вече знам откъде може да се поръча този мехлем и ще ви споделя в края на видеото. А сега да ви разкажа малко повече за него. Мурмелин е алпийски мехлем, който се използва за болка и напрежение в мускули и стави. Охлажда, попива бързо и не оставя мазен филм. Подходящ е и след натоварване и спорт. Удобен е за употреба навсякъде по всяко време. Богат е на ценни масни киселини и витамини, които подпомагат кръвообращението, регенерацията на тъканите и намаляват възпалението. Маслото от мурмот е златото на Алпите, използва се за облегчаване на мускулни и ставни болки. Показвам мехлема, тъй като аз вече го пробвах при болки и наистина облегчава, успокоява и релаксира. Определено се справи много по-бързо от други мазила, които съм ползвала. Болката във врата намаля още на втория ден. А сега ви показвам и маслото от мурмот. Чисто натурално масло от мурмот, т.е. с по-висока концентрация на продукта. Действа противовъзпалително, болкоуспокояващо и регенериращо. Прониква в дълбочина и облегчава както остри, така и хронични болки. И двата продукта са подходящи за продължителна употреба и за чувствителна кожа. А тук оставям и сайта, където може да го намерите. Също така и промокод.